Здравейте, футболни запалянковци! Вчерашният ден беше много успешен. Имаме 5 познати срещи от 5 мача, което е много добре. За днеска съм ви подготвил 6 срещи, дано и те да излязат. Започваме с първия матч, който е от Купата на африканските нации. Египет срещу Гана. За мен този матч е единица. Египет имат един равен. Гана в първия си матч имат една загуба. Втория матч, с който продължаваме, е Кот д'Ивуар срещу Нигерия. Пак от Купата на африканските нации. Този матч също го мисля за единица. Кот д'Ивуар първия матч спечелиха в групата, а Нигерия имат равенство. Третия двубой от Португал премиер лига, той е Визела срещу Спортинг Лисабон. Спортинг Лисабон са в страхотна форма, а Визела са предпоследни, така че тук според мен матчът е твърда двойка. Следва матч от италианската Купата за Италия между Наполи и Фиорентина. Според мен тук матча ще е под 2,5 гола. Така се мисля, дано излезе. Следващия матч е от Купата на Краля. Той е между Атлетико Мадрид и Реал Мадрид. Невероятно дерби, много труден за прогнозиране, затова моята прогноза е първо по време Хикс. И последния шести матч е Саламанка срещу Барселона. Барселона изобщо не се представя тази година добре и за нея ще остане само да се бори за купата. Дано да я спечелят и тук според мен матчът ще е твърда двойка. Пожелавам успех на всички и дано фишовете ви да излязат. Всичко хубаво и до утре.